DVN. Телевизия за мен. 120 деца от Русе, Бяла и Голямо Враново танцуваха вихрено в първата вариететна вечер на танцовото изкуство. Зрителите се наслаждаваха на модерен балет, салса, бачата, фолклорни танци от България и Турция, съчетани с красива хореография и изумителни сценични костюми. Сред гостите бяха кметът на община Бяла Колю Келерджиев, директори на училища, детски градини и читалища от различни населени места. Организаторите от клуб Фламинго раздадоха награди на участниците, а плакети за принос в развитието на танците получиха всички, подпомогнали работата на клуба и неговите подразделения през учебната година. Сметам, че се справяме на ниво с предварителната организация, преди протичане на същинския процес. Ще видят разнообразни танци, както казах в самото начало, различни като стил, жанр, и това го прави, разбира се, различно от другите спектакли, може би, които се организират в града. В програмата участие взе и групата по танци от училище Никола Обретенов, която е създадена по общински проект за интеграция. Мълчуганите показаха заедни танцови умения, въпреки че тренират едва от 2 месеца. Сред участниците най-атрактивни бяха състезателните бойки от Бяла. Първи клас започнах и нещо ме привлече. И аз се записах и оттам нататък всичко се тръгна постепенно. Добре, твоите родители какво ти казаха, като те видяха на сцената? Ами те първо се очудиха, защото не са очаквали да ме видят на сцената, после много се зарадваха и така, и до нея се радват. Най-малкият танцор във вариететната вечер бе едва на 2 години и половина. Шоуто ще продължи на 21 и 22 май. Видеоновините в Русе Нюс. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.